Много съм щастлив, че за втора поредна година кампанията Заедно за една по-чиста Стара Загора има същия ефект, какъвто миналата, даже бих казал по-голям. Тази година, само в днешния ден, ще бъдат насадени над 450 дръвчета в града. Чисти се в целия град. Много граждани се включиха също в почистването, което показва, че тази наша инициатива има своята история и не само, а и бъдеще. Най-важното е, че всъщност разгорци днес показват, че не само обичат града си, но са и отговорни към него. В момента сме в квартал Железник, само тук засаждаме 70 дръвчета. Засаждаме ги тук, защото тук ще бъде площадката за разделно събиране на отпадъци на Стара Загора, където гражданите ще могат да идват и да оставят отпадъка от бита, разделно събран тук, за което ако в края на годината са получили 150 кг отпадъци, те ще могат да получат 30% отстъпка от такса смет от най-големия промил. Още една дейност, която община Стара Загора прави във връзка с разделното събиране на отпадъци. От кога влиза тази дейност с отстъпката? В момента, в който сме готови с площадката, остават ни буквално довършителни дейности. Очакваме буквално до месец да е готова, след което ще открием и всеки ще може да се възползва от нея. А какви отпадъци трябва да се събират тук? Разделно събрани отпадъци от бита. Изключително важно е да се знае, че от бита. Става въпрос за пластмаса, стъкло, опаковки и така нататък. Тук ще дадем възможност гражданите също така да оставят и стари дивани, но те няма съответно да влизат в това, за което говорихме преди малко. Всъщност дейностите ще бъдат следните. Всеки гражданин, който реши да събира разделно и да се възползва от тази наша инициатива, идва тук на място, веднага му се издава чип, към който е прикрепена партидата на съответното жилище и оттам нататък сме го направили изключително лесно за всички. Имаме секантар, сам човека се избира какъв е отпадък, тегли го, всичко това се начислява на неговия чип, да го наречем, или на неговия номер. И в края на годината общината получава директно информация за това, кой колко отпадъци е събрал разделно. Тук ще бъдат поставени различни контейнери по вид, съответно за хартия, пластмаса, даваме възможност също така и за текстилен отпадък, за гуми. Даваме така доста сериозна възможност за различните видове отпадък, но важно е да се знае, че всъщност отстъпката ще се получава само за разделно събрание отпадък от бита.